Здравейте! Благодаря ви, че се присъединихте към моя канал. В днешното видео ще ви представя този грим в розово-лилави тонове. Надявам се да ви хареса. Приятно гледане! Започвам с този светло-кафяв цвят, за да контурирам сгъвката на окото. За да изсветля областта под веждите, ще използвам тази светло-розова перла, която нанасям с потупкващи движения. Тук можете да използвате леко пръста си, за да прелеете хубаво двата цвята. Комбинация от тези три по-тъмно лилави цвята ще използвам за външният край на окото. Тук смених четката, с която да продължа да наслагвам цвета. Този перлено-розов нюанс ще използвам за средната част на клепача, като притискам четката и плъзгам надолу. Това перлено лилаво реших да добавя в зоната между розовото и матовото лилаво, което добавих в началото. Това златисто ще използвам за вътрешната част на окото. За да изсветля вътрешния край на окото, ще използвам този бял перлен нюанс, като поставям малко от него и под долните ми. И с голяма четка отново преливаме всичко прецизно. За по-драматичен ефект във външния край на окото реших да добавя най-тъмните прахообразни лилави сенки, които имах. В областта под долните мигли започвам нанасянето на лилавите нюанси от най-тъмното към най-светло лилавото, които използвах досега.
По този начин получаваме ефекта на преливане без използването на преливаща четка. След нанасянето на очната линия добавяме съвсем малко от тъмнолилавия нюанс във външният ъгъл на окото. И тук преливаме цветовете за последен път. На долните мигли поставям любимата ми спирала на Клиник, която използвам почти винаги. От нея ще сложа и съвсем малко на горните мигли, преди да добавя изкуствените мигли. Това е червилото, което избрах, за да завърша визията.